Когато си мислихме за мистерия, минахме през много различни интерпретации, през космос, Вселената, науката. И всъщност това, което ни провокира, беше едно определение за думата мистерия. Това определение гласи, че мистерията е нещо, което не може да бъде разбрано с ума, не може да бъде разбрано с други сетива. И тръгнахме да ровим през сетивата. И тъй като последния месец се фокусирахме върху слуха с Звуха и Марио Косен, сега решихме да отидем към зрението. От зрение стигнахме до картини, образи, илюстрации и до визуално изкуство. И всъщност как мистерията се прокрадва в това изкуство и че всъщност илюстрациите превеждат мистерията. Илюстрацията я правят достъпна и я правят по-близко до хората. Мисляки за илюстрация с нотка на мистерия, стигнахме естествено до братята Пенко Гелев и до техните комикси и филми. За тях мога да ви говоря много, но ще кажа, че всъщност след срещата ми с тях осъзнах как в техния живот мистерията е много явно в тяхното творчество и в крайния резултат в него, но що се отнася до процеса на работа, там изобщо няма. За тях вдъхновението е абстракция и всичко се постига само с труд, упорит труд, всеки ден седиш, работиш, дори когато нямаш идеи, докато не се получи. И очевидно с тях работи. Тъй като нашата закуска ще бъде много визуална днес, ще има призраци, романтика, масони и така нататък, и доставя в техни ръце. Благодаря. За мен тази сутрин има така две загадки. Първо, е темата на нашата среща, въпреки че Лора обясни, за мен все още е загадка, така че дано до края да се изясни. Другата загадка е, че вие сте тук. Аз никога не бих станал толкова рано, да отида да слушам когото и да е било, но вие си знаете. Така, първо да се представим по някакъв начин. Вие може би сте прочели нещо в сайта, може би... Къде? Не знам кое ви е довело, дали нашето присъствие или запуската, но... Так, може би пак е част от мистерията на тази сутрин. За да... най-добре ще представя нашия тандем, ще ви пусна едно кратко филмче. Той изчерпва нашата биография. Още взето цял живот това правим. Но да, може би някои от вас са усетили също в собствената си дейност. Ние се занимаваме с най-много с кино, с илюстрации, с правене на книги. Едно любопитно нещо, което правим последните години, е, че направихме едно сдружение за... То се казва Сдружение проекта Дега, за популяризация и възстановяване на престижа на комикса в нашата култура. До сега сме направили няколко големи изложби, издали сме два албума,
Това сдружение е съставено от хора главно, които на времето работихме в списание Дега. Някои от вас може би си го спомнят. То беше... Повечето от вас са малки. Нима и не си го спомнят. Други са израствали с него, да. Това е така, един интересен феномен в нашата култура. Защото най-малкото, което мога да спомена, е, че той излизаше в тираж 150 хиляди, а имаше тиражи, които достигаха до 300 хиляди. Сега, ако ви кажете на някой издател, той ще ви каже, че това е абсурд и абсолютно невъзможно, но това е факт. Ние съвсем наскоро завършихме и документален филм за списание Дега. Мисля, че може би в февруари, началото на март ще направим премиера, така че ще ви поканим на премиерата. Ще огласим достатъчно, че да чуете и да може да дойдете, да видите. Мисля, че е интересно. Това е такъв филм за историята на списанието, за авторите, които са работили в него, те не са никак малко. Така, това е една от, според мен, загадките на нашия културен живот, изобщо как може да има такова списание, как се е появило и как изчезна за няколко дни, но така ще разберете от филма. За нашата работа ще стане ясно по-нататък в това, което си говорим. Но първата тема, на която искам да се спрем, е проекта, Пенко беше част от този проект, проекта Вълшебната флейта. Той е проект на певицата и на Кънчева. Може би аз трябва да почвам. Да. Вълшебната флейта може би е така от иллюстрациите, които аз съм правил. Най-приближава до темата на тази историята, защото тази книга, а и илюстрациите към нея, за мен си останаха пълна мистерия от началото до края. Заради се справно мен. И ето, това е книгата, само да ви я покажа. Тя е, като начало, искам да кажа, че Инна Кънчева, певицата, оперната певица Инна Кънчева, която измисли тази книга и я продуцира. Може би най-добрият продуцент на книги, който съм виждал. Не съм виждал друг човек, който така да организира една работа, защото аз не бях първият човек, с който тя почна да работи. Първо беше консултантката по мистериите, която се казва Пенк. Но тя намери мен, след това намери Юлия Спиридонова, която написа книгата. Аз вече както да рисувам друга книга, когато тя почне да пише книгата. И организира цялото, намери издател, след това направи една чудовищна рекламна кампания на тази книга. Сега, любопитното на тази книга е, че първото, което те ми казаха, когато дойдоха при мен да изтъкам книга, че това е една много масонска история. И понеже аз въобще не се интересувам от тези неща и казах предварително, че аз няма да въобще да мисля по този въпрос. Или какви символи, какво трябва да слагам в картинките. Въобще няма отказвам да мисля по този въпрос. И затова Пенка, която е преподавател по семиотика и се занимава с символи и знаци, такива неща, тя мисля, че също не беше много неясно предварително, конкретно с масонската символика, но издири разни неща и работихме много любопитно с нея, защото всяка илюстрация, която аз рисувам в книгата, аз имах някаква идея за илюстрацията, правих скица, след това сядахме с нея и тя ми казваше какво трябва да направя. Например, това е папагено, което сложихме на корицата, който е костюм на птица, така си е по либретото, трябва да кажа нещо за либретото. И само да вметна, аз бях измислил той да е с такива пара костюма му, но и бяха сложили и парца тук на шията, и ето Пенка каза, че трябва да са 7, непременно трябва да са 7. И аз направих 7, значи са 7 или 8. 7 трябва да си.
Защото аз от цялата, след дългите ми разговори, разбрах, че най-важните числа за масоните са 5, 7 и 9. И винаги, когато ми кажеха да внимавам за тия работа, аз се сещах Монти Пайтън в филма Живота на Брайан. Там имаше един, който каза, че се яви един ангел с един меч, не с 5, 7, а с 9 остриета. Не знам дали има връзка с масоните. А иначе, връзката с при масонство, знам, че била от Шиканедър, който е писал либретото на операта. Шиканедър е един... Той е бил приятел на Моцарт. Той е драматург и актьор. Той е първият, който е изиграл ролята на Папагено в първото представление на операта. И доколкото разбрах, след като е написал той тази опера, либретото, е бил изключен от местната масонска ложа, защото бил издал всичките им тайни. Аз четах либретото много подробно, не открих никога на тайна. Явно са много тайни, много са естествени, може би, тези тайни за хората. Иначе Шиканедър е много любопитна личност, той не е толкова популярен като Моцарт, но той, например, е написал 45 пиеси, мисля и 50 и още толкова опера. Освен, че е имал собствен театър в Виена, след Моцарт е работил и с Бетовен от една опера. Мисля, че единственото на Бетовен. Може би малко по илюстрациите да ви разкажа. Това беше на титулната страница на книгата. Изобразява диска, който зарастил един от героите в книгата. Носи. И всъщност за този диск мисля, че се разказваше в цялата история, защото този диск беше откраднат от този Зарастро, пък дъщерята на господарката на нощта искаше, трябваше да си го върне и господарката на нощта искаше да си го върне. Всяко нещо в този диск значи нещо. Мен ми приличат на зодиакални знаци тези, но беше много особена работата по това, защото аз рисувах, измислих го да бъде диск, който да е камерен за златни инкрустрации и горе-долу изглежда така, но след това точно как кои символи да нарисувам, Пенка ми казваше, тя ми казваше, тук трябва да има това и това. Показваше ми ги символите и аз ги рисувах. Както и тук, това са девойките, които са подчинените на царицата на нощта, кралицата на нощта или господарката на нощта, не помня вече как се казваше, които даваха тези дарове на Папагено, които също са някакви много конкретни неща и значат много конкретни неща. Подозирам, че имаше... Общо взето, всяко нещо в картинките има значение, което за мен остана пълна тайна. Бях много впечатлен, когато книгата излезе, разбрах, че местните софийските масони са я гледали, много са я харесали. Една година някъде след като излезе книгата, те ми организираха една голяма изложба с илюстрациите от книгата в Двореца, в Националната галерия. И там дори дойде една жена, непозната за мен, която много внимателно беше разгледала изложбата и каза, че аз съм направил някакви страхотни неща и всяко нещо в тези картинки значило нещо. Аз не знам какво е. Честно. Някои неща не знам, не? Като това е Папагено с даровете и с явно съм идея. Беше важно те да са девет. Той на шапката му има едни неща, които приличат на паунови пера. Това също беше важно, каза Липенка Дидей ми каза, тези пера деца ги нарисувал, защото аз ги бях нарисувал, трябва да са паунови. Много е важно да са паунови, защото те значат нещо. Това са храмовете, които също всеки елемент, или моето участие тук, те носят палмови листа, което също беше много важно. Моето участие, най-важно в тези иллюстрации беше, че аз измислих летящите камъни. Аз измислих да летат разни камъни, което на всички много интересно. Аз тогава рисувах някакви летящи рамки, така ми беше тръгнало. Беше много приятно. Тази картинка
е основно третящи камъни. В сцената на операта не се вижда нищо и затова в тази картинка няма нищо, което да значи нещо. Аз си измислих цялата, аз си я харесвам най-много от всички и затова ви доказвам. Тя нито някъде сме бояли някаква проекта на арки, на стълб. Няма. Забавно беше от друга страна, че, например, когато рисувах тази илюстрация и нарисувах парапета на беседката, в която Памина спи, и като видяха, така си остана по скицата с тези кръстове, пък аз видях някакви парапети. Някъде видях този орнамент и ми казаха, че това е точно орнамента, който трябва да бъде. Той е с точно такива кръстове, така разположени с тези квадрати и така нататък. Важно беше другото да са рози и тези кремове. Също си спомням, че бяха много важни отпред. А розите ги има в цялата книга, защото розите са някакъв много важен символ. Дори роклята на Памина съм я направил като роза. Тя си е. Мисля, че дори се опитаха да ушият такава рокля и мисля, че успяха да едно момиче, която пееше нейната партия в представянето на книгата. Имаше такава рокля, ушита по този модел. Това е въпросната кралица на нощта. Мисля, че тук е само ножа, но аз много държах на него. Това е, мисля, че е малайски нож. Аз много си го харесвам, няма нищо общо с останалото, но, например, тук съзвездията са много важни, точно кои са съзвездията, които се виждат. Персей, другите не ги помня, Драсман, мисля, че се виждаше някъде и те са направени съвсем точно. Аз съм гледал по звезда на Харпа, съм нарисувал звездите, които са отзад на небето. Тя има една много известна картинка от едно от първите поставяния на операта, може би не първото, но от 19 век, в което тя картинката изобразява точно... Тя картинка на сценографа на представлението изобразява точно появата на царицата на нощта, която е много особена с едни подредени звезди, като арка образува, но всички звезди са много подредени. Те ми обясняваха тогава, че е много важно да бъде така, но аз опозвах и исках да направя небе и направихме компромис. Тогава избрахме точно кои съзвездия трябва да се виждат на гърба на небето. В тази картинка, доколко си спомням, значението на сребърната чаша и на златната талба беше важно. Това са Папагена и Папагена, но Папагена е все още като старица, преди да се преобразува тя в младо момиче. Тук видях голям зор, мисля, че тази картинка видях най-голям зор, защото много важно беше в картинката купола, който е над тях, да бъде спироловиден във вид на шишар. И трябваше една изключително сложна перспектива да нарисувам. И понеже аз ги рисувах, тези картинки ги рисувах на ръка на хартия, макар че аз рисувам на компютър доста дълго, от доста време. И ако бях рисувал на компютър, щеше да ми е много по-лесно да седна и да направя перспективата. Това го рисувах на ръка, на един голям лист хартия и много, ужасно много време ме днес да го отреди. Но пък аз измислих светещите пирамиди, всички бяха много доволни. Тази картинка раздяла се на Папагена и Папагена. Това е момента, в който Папагена се превръща в себе си, става млада. Тя вече, мисля, че не се сещам какво да ви кажа за нея. Това е една особена картинка за мен, защото аз се направих с голямо нежелание. Тя стана най-популярната от цялата книга. Тя е много, може би в операта е важна, защото това е момента, в който Тамини почва да свири на флейтата и с силата на флейтата и силата на любовта, те минават през тези две стихии, водната и огнената стихия,
по една стълба, която... Всъщност аз стълбата си харесвам, но това беше... Тя се дойде от само себе си с идеята на висящите камъни в цялата книга, които сега сме правили. Но тази книга, тази картинка след това ме караха да използваме за всичко, за плакат. За... Не мисля, че само за един плакат, обаче успяха да ме набият да използвам. Аз не знам защо не я харесвам чак толкова. Малко ми е скучно. Но пък с тази много се гордея, защото аз в тази картинка нарисувах всъщност всички илюстрации от книгата, на... като един каменен релеф. Всяка една, която съм нарисувал от книгата, има повторено тук. Много съм горд с тази илюстрация. Може би, можеш и по-хубава да я направя. Тези малките илюстрации, с които започват всички глави на книгата, всяка глава на книжката започва с една такава илюстрация, те всъщност са най-символичните от всички. Аз изпомням, че аз измислих как ще нарисувам малки животичета, които да правят нещо преди всяка глава на книгата и четях какво става в книгата и измислих ги там, те бяха 18 или 20 и няколко май бяха. Всъщност това значи, че нещо много най-добре, толкова да и си спомням как след това седнахме с Пенка, много сложно ги обсъждахме всички, защото казахме, те сега ще носят, аз искам да носят луна, каква е тази луна, тя трябва да е като младия и така нататък. Имаше едни, дето са в едни корени, които белезниците влизат в корените и те също значиха нещо, тези белезници. Това беше май главата, в която Памина е окована от лошия, който обича. Тук беше важно полуното перо, че крушата беше важна. Тук много най-важно беше да спът под розов храст. Има и още една картинка, де и ни подобни. Две са целува по това за просто. Това не знам какво значи. Ето ви тези, дето си шушнат. Точно така беше шушнат си по този клас. Това, което най-общо мога да кажа, че оказа се, че аз без да искам и без да знам, съм се справил чудесно с тази задача да предам, защото операта, тя наистина е много масонска. Всяко нещо има вътре значение. Колкото знам и Моцарт вътре е правил с тактове и с... Не разбирам много тези неща, но не знам точно това, но всичко е направено много точно, както трябва. Да продължим нататък. Следващата тема, която сме избрали. Ние преди години, вече някои от вас може да са го гледали по телевизията, нашия сериал «Приказки за физиката и астрономията». Не знам дали... Всъщност бяха два сериала. Един беше «Приказки за физиката», другия беше «Приказки за астрономията», но в един момент се преплета. Да, защото така вървяха в телевизията, едната седмица пускаха един, следващата седмица други. И пишейки сценариите, Сотири и Мария, която пишеше другите сценарии, взеха да ги смесват, както сега правят в американските сериали. Да, това е един сериал, който е по поръчка на телевизията направен. Ние заснехме от него 250 епизода. Той е чисто забавно образователен. Разказва се за физика и астрономия, защото астрономията е част от физиката. Като наука, тя е подраздел на физиката. И ние започнахме с физика, разбира се, и после преминахме и към астрономия, за да бъде по-интересно. Доколко е свързано с нашата тема? Свързаното е, че ние, за да разказваме за физика и астрономия, които са съвсем така, ние разказваме доста академично за науката, с много опити, но за да е интересно, направихме нашите герои да са магьосници, призраци. И сега ще ви пусна едно видео, в което представяме героите. Музиката
Добър ден! Добре дошли в магическата гора! Аз съм духът на сър Исак Нютон. Тук съм, за да ви разведа из това чудато място и да ви запозная с обитателите му. С кого да започна? Най-добре с вещицата Пития. Тя е стопанката на този дом. Пития е председател на организацията на съвременните вещици. Тя живее в тази стара къща, из която се въргалят всякакви вехтории, като умрели мишки и препарирани прилепи. Все атрибути, необходими за упражняването на нейната професия. Пития е малко ексцентрична. Не е много умна, но е добра по душа, което усилено се опитва да прикрие. Освен това, Пития е отлична домакиня. За чистотата на дома й се грижат две вече пораснали деца, принц Явор и принцеса Кристина. Кристина иска да стане вещерска помощничка и учи в специално училище. Остава и още малко, за да го завърши. Като всяко момиче на нейната възраст, тя иска да изглежда по-голяма и да върши неща, които все още не са и разрешени. Няма нужда да ви припомням колко много неща не са разрешени на малките момичета. Явор е брат на Кристина. Той иска да стане актьор. Някъде в къщата на Пития се намира една вълшебна стая без врати, която госпожица Титания нарича «Моята обсерватория». Госпожица Титания също е вещица и е прабаба на Пития. Тя не е точно човек в смисъла, който обикновено влагаме в тази дума. Тя е по-скоро нарисувана, но може да напуска вълшебния си портрет, когато пожелае. А, ето още една вещица. Това е госпожица Уенделин, най-добрата приятелка на Пития. Тя е хитра като лисица и още по-любопитна. Обича да подслушва и постоянно си вре носа в чуждите работи. А този засукан господин с красивия мустак е духът на Коперник. Мисля, че не е нужно да обяснявам кой е Николай Коперник. Ето къде се е скрила Неда. Тя е горското дете, което Пития приюти в дома си. Тогава не знаеше колко неприятности ще й създава това малко човече. Ето го и Мусю Паскал. Горкият, единственият нормален човек в това място, населено от странни особи. Той преподава в местното училище физика, математика, биология, астрономия, музика и ръчен труд. Това са някои от обитателите на магическата гора. Сигурно се чудите, защо аз, духът на един велик учен, самият Исак Нютон, удостоявам с присъствието си този дом. Отговорът ще ви изненада. Тази поредица, която, както казах, чисто образователна, ние се опитвахме по един съвсем така забавен начин да разказваме за доста сложни неща. И поне по популярността, която имаше поредицата, според мен доста успешно. Дори до сега получавам писма, в която ми пишат вече възрастни хора, които казват благодаря ви за поредицата ми, аз станах физик, защото гледах тази поредица, това, което е много приятно. Част от нашата работа винаги е била свързана с образователната тема. Ние имаме доста неща, които сме правили в тази посока. Смятаме, че е важно, но нашето мнение е, че разпространената идея образование за всеки не е съвсем точна. Аз, например, винаги съм се радвал, ако имаме 5000 твърди зрители на това, което правим. Те са достатъчни, защото те са важните за нас, няма нужда всички да го гледат. Важно е хората, най-необходимите хора да са, така, да се запалят по това, което им казваме. В тази поредица ние използвахме, така да го наречем, мистерията, да го свържем с нашата тема. Винаги имаше някаква загадка, т.е. вещицата заплашваше децата, че ще им стори нещо ужасно, ако не разрешат някаква загадка. Обикновено загадката беше
доста често наистина съвсем така, мистериозна, понякога път криминална, понякога път невъзможна задача им даваше. И те посредством духа на Нютон и духа на Коперник успяваха да решат загадката или задачата, като използваха различни физични, да го наречем, номера, т.е. неща, които чрез физиката и изобщо чрез науката успяваха в един съвсем магически свят, който си, поред мен, си кореспондираше с науката съвсем така естествено и се преплитаха непрекъснато, успяваха да, така, да поднесат решение на странни задачи по един доста, дори по някакъв път необичайен начин. Ние сме правили доста интересни неща в това, като сме направили, мисля, че бяха за тези години към 5000 опита физични, които бяха заснети и направени. Старахме се винаги опитите да са наистина действащи. Разбира се, по някой път не ставаха много лесно. И затова ни пишеха разни деца, които казаха така и така, опита не ми се получи, баща ми тук не знам си какво да ми направи. Или пък, кога беше това преди години, след като беше изтекла сериала, вече получих едно писмо, в което едно момиче казваше, искам да направя камера обскура, обяснете ми как да стане. Един човек беше се обадил в Архимедов винт, искаше да прави едно село Крайперник. Крайперник, да, искаше да прави Архимедов винт, за да черпи вода от реката, че била неизползвана водата от реката. Но на него не му отговорихме. Но това момиченце, което искаше да направи камера обскура, аз си изпратих от филма схемите и след време тя ми изпрати снимки на камера обскура, доста беше сносно я направила и си действаше камерата. Точно. Знаете какво е камера обскура? Не знаете, не. Добре, ми прочетете. Така че, по време на... Това направили ли по-добри физици в крайна? Не. Не, аз пиших за астрономия сценарий. Но схемата на работа беше аз просто като поне за мен, защото нашата режисьорка, която прави сериала целият, който режисира, тя се казва Мария Николова, тя е режисьор и на другите ни филми. Тя има техническо образование, тя пише за физика сценариите, които са по-сложни, докато за астрономия сценариите бяха по-скоро илюстративни. Аз ги пишех, просто четях, събирах преди всеки сценарий, измисляхме тема и събирах материал, пишех сценарии, така вниквах в материал много подробно. След като завърших сценарий и заснемах епизода, забравях абсолютно всичко, всяка момента нищо не помня. Като ученик? Да, точно като ученик. Още един въпрос. С днешна дата има ли някаква връзка с образователната система тая поредица? Не знам. Най-вероятно има. Децата предпочитат да гледат, отколкото да четат. Трябва да се внедри това нещо по някакъв начин. На доброволни начала. Сериите ги има в интернет на няколко места. Така че всеки може да ги види, когато искат, те ги гледат. Те наистина се посещават и гледат ги. И до сега. Връзката е такава, че в тези серии нещата бяха фундаментални, така че не знам в реда, в който се учат в училище, дали са поднесени, но във всеки случай са всички неща, които се учат в училище, ги имаше и в сериала, защото те са фундаментални неща, те са основни неща, които всеки така или иначе ги учи. Просто бяха обяснени по по-забавен начин. Ние сме правили доста странни неща. Аз, например, аз основно изготвях реквизита за... Веднъж направих електромотор от хартия, който работеше. Така да, мисля, че и такива неща сме правили. Не знам, ако така достатъчно ли свързахме този проект с
с мистерията и загадката, не знам дали, но според мен може да продължим нататък. С нашите следващи проекти, които са действително съвсем така в мистериозни, в най-романтичния смисъл на тази дума. Ако сте прочели, ние наскоро ще, т.е. миналата година, всъщност не миналата година, вчера може да се каже, че завършихме окончателно нашия пълнометражен анимационен филм Зоотроп. Така, да не се бърка с Зоотопия, който беше грешно преведен, освен това на български. Няма нищо общо. Т.е. този филм Зоотроп, който съвсем скоро ще му направим на него премиера. Ние го работим от доста години с много малък екип от хора. Той е 100 минутна анимация. И е направен по един странен начин, който така, не съм чул някой да го прави до сега. Т.е. филма е съставен от 7 филма, които са събрани в един. И за да можем да го осъществим, защото ние като го започнахме, не знаехме дали ще стигнем до края. Ние правихме всеки филм по-отделно. Тоест намирахме пари, правихме филма, след това следващия, следващия, следващия. И накрая вече, като бяха готови 6-те филма, направихме един 7-ми, който ги обединява всичките. И така ги събрахме в един филм. Това произлезе от идеята, че в България се произвеждат много късометражни анимационни филми, непрекъснато, но никой не ги гледа. На практика никой не ги гледа. Те ходят по фестивали, печелят адски много награди, между тях има някои, които са много хубави. Например, колектив Компот, които са били гости на това подобно събитие предишните месеци. И това е един сериозен проблем за късометражната анимация не само в България, навсякъде по света. На времето, съжалявам, че пак ще кажа, вие сте малки, но когато ходихме на кино, имаше така наречените кинопрегледи, преди да почне основния филм, които продължаваха около половин час, обикновено бяха нещо като новини. Имаше кратък документален филм и задължително имаше късометражен анимационен филм в тях. Значи, на всяко излъчване, когато човек ходи на кино, можеше да гледа понякога един-два и анимационни филми имаше късометражни. И по този начин българската анимация особено добиваше публика по един така съвсем естествен начин в киносалоните, както е предвидено да са. Да се гледа, за съжаление, вече няма такова нещо в кината, т.е. в кината, да, ясно е какви анимационни филми се показват, с милионни бюджети и те, разбира се, въпреки че някои от тях са много хубави, те много покваряват зрителя. Покваряват го по един такъв начин, че той непременно очаква, като отиде на кино или да гледа анимационен филм, той да гледа нещо ла Пиксар или Walt Disney, което така де, то не че е лошо, но просто си е, това е един дял от анимацията. Анимацията е нещо, което е много по-обширно като понятие, с много повече стилове и дори такива неща, като на сега, в момента Теди Ушев с неговия филм Слепата Вайша е номиниран за Оскар, но това няма да оправи нещата. Тоест, тези филми така ли, че няма къде да се гледат. И ние решихме, че е добре да съберем няколко късометражни филма в един пълнометражен и по този начин се надяваме да достигнем до по-широка публика. Чрез телевизии и чрез всеки други неща, човека, така хората са склонни да гледат повече пълнометражна анимация. Така да не съм го условил, ще пусна трейлера на по-добре да заобиколим. Виж, белтъчни форми на живот.
тези рога са истински. При това са току-що излъскани. Това място лабиринт ли е или музей? Какво е това изображение? Какво ли означаваше тази прожекция? Така искам да го свържа с така последната тема. Ние в момента сме подготвили един проект за пълнометражен филм, който обаче този път е съставен от три филма само. Така, намаляваме бройката и в един момент ще стигнем до цял пълнометражен филм, който... Кое? Имам 5 минути още. Следващите ни проекти са всъщност доста различни от този. Те са поне първо формално ще се различават много, защото този филм е направен по един начин, който преди няколко години ние си измислихме. После се оказа, че и други хора работят в тази посока. Имаше доста интересни филми, направени по този начин, дори един за Оскар. Тоест, този филм целият е направен с истински декори. Средата, в която се развива действието, е истински. Тя е направена на макети, заснета. След това героите са 3D и са вкарани в тази среда. Ние го направихме по чисто практични подбуди, разбира се. Защото... Нямахме компютър, не можем да изчислят всичко. Което нямахме пари. Да, този филм е 100 минутна анимация. Аз проверих как върват нещата с бюджетите на филмите. Значи, нашия филм е 10 пъти по-евтин от най-евтиния европейски пълнометражен. Следващия ни проект е един, мога да го нарека, много романтичен проект. Той е, основата му е, три филма са, като единия сценарий е направен по, казва се, Флорентински нощи, и той е направен по едно от малкото билестристични произведения на Хайне. Тя е една доста загадъчна история. Ние като пишехме сценарии се опитахме да направим малко по-ясна, защото неговата е доста загадъчна. Много романтична история, любовна и така нататък. Следващата история се казва Виола и тя е написана по така по-скоро вдъхновена от един друг романтичен автор, който се казва Жерар Дюнервал. По неговата кратка повест, която се казва Сонатата на дявола. Докато в Флорентински нощи ние сме доста верни на оригинала, т.е. малко променихме, т.е. направихме го малко по-драматургично, по-съвременно. При историята, от която взехме от Жерар Дюнервал, е съвсем така, тя е по-скоро остана като зародиш и като идея. Сценарият доста се различава от повестта. Третия филм се казва Призрак. Ето вижте колко е свързано с нашата тема. И се разказва наистина за един призрак.
Тя е изцяло оригинална наша история. Трите теми са съвсем, бих казал, любовни истории. Тоест, не любовни истории, а истории за любовта. Но истории за любовта, която по-скоро не съществува, или за това човек как има пречка да встъпи в така, да преодолее себе си и наистина да се опита да намери любовта, по-скоро се страхува и си намисля. Той си въобразява и си намисля любовта като нещо, което се е случило, или като нещо, което ще се случи, но то в крайна сметка не се случва. Аз ще ви покажа, докато той говори, картинките са към призрак, към проекта призрак. Да. Този сюжет е свързан, той е най-мистичен от всички, той се развива по времето на Втората световна война, по времето на бомбардировките в София. Един художник се прибира в къщи и открива вътре от къщата си призрак. Това е художник, е този. И призракът му разказва личната си история, която, разбира се, се оказва доста загадъчна и странна. Да, Виола се разказва главно за музика. Музика и любов. И за това как един човек, който не е музикант, трябва да създаде музикално произведение. Тя също е така в оригиналната история на Жерардо Вербал. Тя е изключително романтична, в която е забъркан дявола, истинския дявол. Не е някакви мисли. Но ние решихме, че това е прекалено и така усъвременихме историята, като тя си остана, разбира се, по някакъв начин загадъчно, но не е там. Сега мога да ви пусна, така, да придобиете някаква представа и трейлерите на... Това не са трейлери, по-скоро демота. Демота за анимация на част от филмите. Жребите ротен и плаче безлумна сама. Побързай, побързай на спиртника прашен, туритники ноче зве. На винени пари през Христа пастрашен, Свалити горчиво камен. На винени пари През Христа пастрашен, Свалити горчиво камен. Това е другото демо. Така, както ви казах, тези филми ще са много свързани с музика.
Но, така да е. Може би, можем да кажем, че е загадка, що още ги правим тия работи. И ние не знаем сами. Но така ли, че сме почнали и не искаме да се отказваме. Лора ми писа, че е хубаво да направим, да имаме някаква полука от това, което казваме за и да извлечем някаква полука. Според мен най-важната полука, ако някой ви каже, че живота е борба, той човек е идиот. Живота не е борба, той трябва да е нещо повече. Аз много един цитат, който прочетах като дете в една книга, казва се Чудовището Хоклайн. Книгата, автор е Ричард Ротигън, и там един от героите казва, по-добре е да пиеш кафенце с мляко, отколкото да те ритне кон в челото. Запомни за тя. Според мен това може да бъде житейско модно със съмствително. Толкова сполките. И последно... Правим запа, е казал ми нещо в жълтия снег. Последно, това е вече чисто рекламна кампания. Искаме да ви рекламираме нашата последна книжка, която направихме с Пенко. Тя се казва Обикновени разговори. Има е в книжарницата Гринович. Не сте чели такава книга, гарантирам. Благодаря.